Здравейте, мили хора! В момента съм в Garden in the Sky, в едно малко градче Багио в Филипините и както можете да видите около мен е като джунгла. Днеска е ден за контакт с природата, за презареждане на батериите, както и за опознавателен туризъм, разбира се. Това, което вчера видях, просто няма база за сравнение. То просто трябва да се усети, да се преживее. Но това, което аз видях с очите си, беше как от тялото на хората бяха изкарвани кисти, туморни образования, метастази, телесни, ам, телесни тъкани. Беше направена операция на сърце, като понеже бях постоянно на една ръка разстояние от хората и им превеждах от английски на български и обратно, видях как беше изкарана главната артерия и беше почистена от съсираци и върната обратно в тялото. И това всичко без нито един скалпел, нито един шеф. И просто е изключително емоционално да го видиш на живо. Изключително... Ако не го бях видяла с очите си, нямаше да повярвам. Просто това е толкова невероятно дори да някой да ти го каже и ти да го види, да повярваш. Камо ли да го видиш? Определено човек трябва да дойде тук, ако иска да си помогне по алтернативен начин, за да не стига до хирургичните касапи, защото сред нас има и човек, който заради киста на бъбрека иска да му изкарват в България целият бъбрек. При което тук му изкараха кистата за секунди, смисъл за половина една минута манипулация. И да, просто човек може тук да си помогне по много по-безболезнен начин. Дали боли? Да, усеща се манипулацията леко, изпитва и се едно лека болка, леко неразположение, но не е нещо сериозно. След манипулацията кожата става леко зачервена на мястото, но няма белези от порядъка на като обождане или пък разрез. И мястото може и да боли на някой от нас, включително мене. Изпитваме като леко неразположение, когато трябва да, понеже при мен е в коремната област, когато трябва да клекна, да се наведа, нали, когато трябва да сгъна корема, така да се каже, да се прегъна наполовина, или да си завържа обувките, тогава ми напомня тялото, че нещо там те първо в момента заздравява. Макар и че отвънка седи мястото като здраво, на нас ни беше обяснено, че е важно отвътре също да бъдем напълно възстановени и не е случайно и този хранителен режим, който трябва да се съобразим с него. Ако ви интересува още нещо, пишете в коментари, ще се радвам да ги прочета и ако мога да ви отговоря. Чао!